Заедно с децата ще си припомним какво знаем за геометричните фигури. Квадрат, кръг, триъгълник. За заниманията ще са ни нужни няколко неща. Бели листи хартия, фломастри, моливи или пастели, каквото имате у дома. Една прозрачна стъклена купа. Аз съм взела капак от иенска тенжера. Вътре ще сложим малко боичка, може и да не е червена, в случая съм сложила червена, може да е синя, жълта, зелена, любимия цвят на детето или каквато имате в къщи. Може да сложите сокче, цветно, червено, жълто или каквото се сетите, някаква течност, каквато е цветна, някаква цветна течност. Трябва ви чаша за вода. Празна, стъклена. Трябва ви четка и боичката. На първия лист хартия, празен, който имате, трябва да нарисувате, вие родителите, геометричните фигури, но да бъдат по-големички. Аз ще използвам дъската, за да ви обяснявам след това, за да ви е по-лесно да виждате, а вие го правете на лист хартия, защото детето е до вас и ще вижда достатъчно добре. Рисуваме първо квадрат. След това, с друг цвят е хубаво да бъде, за да могат да се открояват фигурите. И с третия цвят ще нарисувам кръга. Така. Нашите геометрични фигури са готови. Сега трябва да зададем въпроса към детето, дали ги разпознава. Познаваш ли кои са тези геометрични фигури? То може да разпознае триъгълника, кръга или квадрата, ако се спомня. Може да е забравило, защото тази материя е малко сложна за тях, може и да не ги разпознае. Тогава трябва да му помогнем. Хайде да преброим тази геометрична фигура. Колко страни има? Една. Само че трябва да махна, да се взема гумичката. Добре. И тук има малко зеленичко. Колко страни има? Една, две, три, четири. Има, показваме, броим с него заедно. Коя е тази фигура? Сещате се, която има 4 страни? Ако не се сети, помагаме и казваме квадрат. Тази фигура има 4 страни, 4 връхчета, които боцкат, ще му кажем на детето. Забавно име. Също има и 4 ъгли. Ъгъл се отбелязва ето така, те са виждали. Ето така, с точица по средата. Ето тук още веднъж ще го направя. С точка, че не мога на дъската. Защото тъча не калибрирана. Ето така. И броим колко ъгъла има. 1, 2, 3, 4. Това е квадрат. Припомнихме си как изглежда квадрата. Сега същите въпроси ще ги зададем и за триъгълника. Познаваш ли тази геометрична фигура? Детето, повечето на какво ти прилича? На покривче или на каквото се сетят. По същия начин броим страните. Една, две, три страни има триъгълника. Попитайте детето колко връхчета има триъгълника. То вече ще може да ги пребори самичко. 1, 2, 3. Същото и за ъглите. 1, 2. С молива ще ви е по-лесно. 3,
3 ъгъла има триъгълника. Затова се нарича и триъгълник. Попитайте го, знае ли колко върха или страни има, или линии има кръга? Тук детето ще се зачуди. Така ще го провокираме. Ще каже няма. Вие ще кажете да, няма ъгли, няма връхчета. Но какво има? Повечето знаят, че има една линия, която е без начало и без край. Ние не виждаме къде е началото и края. И чертая, без да искам от разстояние. Няма начало, няма и край тази линия. Те знаят децата, че това е кръг. Не забравяйте всеки път да броите заедно с детето ъглите, страните и върховете на геометричните фигури. Сега ще продължим нататък. Кажете вече, детето си е припомнило как изглеждат геометричните фигури. Помолете го да открие из стаята във вас подобни фигури, предмети, които в тях се съдържат геометрични фигури, които приличат на геометричните фигури по-скоро. Например, часовникът. Часовникът е кръгъл. Може да посочи прозорец квадратен или някаква вратичка на шкафче, каквото имате в къщи. Внимавайте, защото вратата, например, е правоъгълна. Ако детето ви посочи такава фигура, правоъгълник, му кажете, не е нужно все още да го знаят, но все пак му кажете, че прилича на квадрата, правоъгълника прилича на квадрата, но има две по-дълги страни и две по-къси страни. А на квадрата страните са еднакви. Това е разликата. Едното е квадрат, а другото е правоъгълник. Децата се забавляват да откриват на всевъзможни места, дори такива, които ние не се сещаме. След това ще продължим с най-забавната част за децата. Вземете втория лист хартия. Аз вече съм приготвила. Нарисувайте ето такива геометрични фигури. Пак различни триъгълници, да не са еднакви, да бъдат различни триъгълниците. С различен цвят, кръгове нарисувайте малки, големи, квадрати малки, големи, но да не са по-големи от дъното на чашата. Ще поставим листа под купата, отдолу. Трябва да разбъркам сега внимателно с четката, защото боята вече си е оттаила. Хубаво разбърквам внимателно, да не лисна по листа. И ще кажем на детето, че сега ще направим вълшебство. Ще започнем, ние ще се научим да виждаме под водата и да откриваме геометрични фигури под тази червена вода. Има геометрични фигури, както в подводниците хората виждат с перископи по същия начин. Децата много се забавляват на такива игри. Вземаме чашата и когато я поставим, тя само тук да снимаш, тя прави, дъното й остава дъното на чашата прозрачно и можем да виждаме това, което е нарисувано на листа. След това, като преместим, ето тук откриваме още един триъгълник, тук кръгче, ето квадрат. И тук задайте задача на детето да открива и да назовава различните геометрични фигури. След това може да му кажете следващата задача да бъде откри триъгълник. И то трябва да движи чашата по дъното, докато открие триъгълник. Не знам дали виждате, би трябвало да се вижда. Момент само да сложа на по-тъмна фигура. С по-тъмните цветове по-добре става.
Ето го триъгълника. Вижда се много хубаво и децата много се забавляват с това. Надявам се, че на децата ще им е забавно и ще се справят без проблем. Успех ви желая!